Здравейте, колеги! Представям ви апартамент на последен, 5-ти етаж, но на перфектната локация, улица Сава Радулов, номер 8, червен площад, Винс, спортна зала, чаталджа, всичко ни е на равни разстояния. Съвсем близо до морската, видяхте спалната току-що от входното антре. Това е кухничката с кухненски бокс. Вътрешна изолация, външна изолация, отремонтиран покрив, малка кубатура, отоплява се много бързо, изстудява се бързо и най-вече евтино. Това е холът, в който има още едно двойно легло, голямо. Гледа към вътрешен двор, изток-запад и едно чудничко балконче. Сава Радулов 8, Винс, спортна зала, червен площад, чаталджа. Благодаря ви.